Част от сега действащите мерки да останат до 31 януари, предлагат здравният министър и националният щаб. Какви изключения се предвиждат? Ваксинирането срещу COVID-19 да започне в един ден във всички 27 държави от Европейския съюз, предложи председателят на Европейската комисия. Успяхме да останем единни по време на пандемията. Нека започнем унищожаването на този ужасен вирус заедно и обединени. Демократичната опозиция на Беларус получи наградата Сахаров за защита правата на човека. Наградата им дава шанса да разберат, че са герои, че тяхната борба е важна не само за страната, но е вдъхновение за целия свят. Това е по света и у нас в 18. Добър вечер. 31 януари е новата дата, до която част от сега действащите мерки в страната ще останат. Това предложиха здравният министър и членовете на Националния оперативен щаб на работно съвещание при премиера. Изключения да бъдат направени за учениците от 1 до 4 клас, детските градини и местата за хранене към хотелите. От 1 януари да се отворят галерии, музеи и кина. Излекуваните от коронавирус у нас са близо 19 000 души, а заболеваемостта пада. В същото време обаче по този показател България продължава да държи 10-та позиция в Евросъюза, а по смъртност е на първо място. Още за предложенията сега включваме Зоя Велинова. Зоя, добър вечер. Защо се налага част от мерките да продължат? Добър вечер на всички. Наистина, още миналата седмица премиерът Бойко Борисов възложи на Националния оперативен щаб да изготви доклад доколко са ефективни противоепидемичните мерки в страната и въз основа на този доклад да се вземе решение дали те да бъдат разсрочени, дали да бъдат променени. В крайна сметка днес здравният министър Костадин Ангелов предложи мерките, които бяха планирани до 21 декември, да бъдат удължени до края на януари до година, но с някои изключения. Сега ще ви ги кажа кои са те. Точно 4. Разрешава се на учениците от 1 до 4 клас да започнат да посещават училище от 4 януари до година. Също така се разрешава и отваряне на детските градини и яслите от 4 януари до година. Предвижда се от 1 януари да се отворят галерии, музеи, кина, както и театрите, които не са затварени, като работят при капацитет от 30% и през седалка. И четвъртото изключение, разрешава се ресторантите в хотелите да могат да работят с до 50% заетост само за гостите на хотелите с въведен вечерен час до 22 часа. Още информация за проведеното днес работно съвещание при премиера Бойко Борисов вижте в следващия репортаж. Здравният министър Костадин Ангелов информира премиера, че макар в страната ни вече да няма области, отцветени в червено, където заболеваемостта е над 1000 на 100 000 души, продължава силният натиск върху здравната система. Обществото очаква от нас в следващите дни да информираме и то своевременно какво възнамеряваме да правиме на базата на, повтарям, единствено и само медицинската експертиза, броя на заразени, броя на починали, броя на оздравели. Така че, слушам те, Ангелов. Заболеваемостта в страната спадна и вече е под 600 на 100 000 души население. Въпреки всичко това, прави впечатление изключително високата смъртност в нашата държава. И по този показател България по брой починали от COVID на 100 000 души от населението, ние се нареждаме на първо място от този показател в Европейския съюз. Премиерът посочи, че на фона на затегнатите мерки в Европа и света, България продължава да прилага най-либералния режим. Тази ситуация и при тази натовареност на здравната система, ние можем да удържиме с тези мерки. По думите на премиера, удължаването на мерките до края на януари ще изисква от бюджета нови 250 милиона лева, за да се компенсират временно затворените бизнеси. Борисов заяви, че ще изисква всекидневен контрол при изпълнението им, а на нарушителите да се налагат санкции. Така направеното предложение е много балансирано и то
тази крехка тенденция към намаляване ще успеем да я укрепим. Контролът е възможен. Ние разбираме всички очаквания, които са на нашите съграждани, за охлабване на мерки, за по-оптимистично посрещане на празниците. Но ние, като медици, чуваме и гласовете на тези, които са загрижени за здравето и за тези, които близките са им в болници или в къщи в болници. Затова според Венцислав Мутафчийски към момента не може да има по-голямо разхлабване на ограниченията. Много е важно да кажа на зрителите, че всичко това, което до момента чуха за удължаване на мерките, съответно изключенията, все пак са само предложения. Те ще бъдат факт, очакванията са поне такива, утре, когато е редовния брифинг на здравния министър и на националния оперативен щаб. Това е към вас, колеги. Да, благодаря за включването, Зоя. Вакцинирането срещу COVID-19 да започне в един ден във всички 27 държави от Европейския съюз, предложи председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. След одобрението от Европейската агенция за лекарствата, първата ваксина трябва да получи разрешение за разпространението от Еврокомисията. Има ли вече конкретен ден за започване на масовата имунизация? Отговорът от Десислава Апостолова. Урсула фон дер Лайен припомни в Европарламента, че комисията е осигурила широка гама от ваксини с достатъчно дози за всеки един гражданин на Евросъюза. За да се справим с пандемията, ще трябва да вакцинираме до 70% от населението. Това е огромна задача, голямо предизвикателство. Така че нека започнем възможно най-скоро, заедно, в един ден, във всички 27 държави. Успяхме да останем единни по време на пандемията. Нека започнем унищожаването на този ужасен вирус, заедно и обединени. Кой ден точно ще започне вакцинирането, обаче за сега е неясно. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да даде оценката си за първата ваксина, тази на Pfizer и BioNTech на 21 декември. След това Еврокомисията трябва да одобри нейното разпространение на европейския пазар. От институцията казаха днес, че процедурата ще отнеме 2 дни, т.е. до 23 декември. Не всички държави са на еднакъв етап от подготовката си. Германия вече обяви, че може да започне вакцинирането още преди нова година. Белгийското правителство избра 5 януари за начало на процеса, но повечето държави все още не са посочили конкретна дата. От днес се дава възможност за електронна рецепта. Това стана след промени, гласувани от кабинета. По документи издаването на електронни рецепти трябва да започне на 18 декември. На практика обаче лекари и фармацевти още нямат необходимия софтуер. Електронната рецепта ще облекчи значително работата на лекарите и ще намали административната тежест. По-бързо ще стават нещата, справките ще се правят по чисто електронен път, няма да се изисква проверка в рецептурни книжки. Облекчение ще има и за пациентите. Хронично болните, които до този момент идваха с рецептурните книжки в нашите кабинети, за да им бъдат изписвани лекарства, вече няма да имат нужда от рецептурни книжки. Ползата от електронната рецепта за фармацевтите. По-малко санкции заради грешки. На хартия, неразчетено добре, някаква грешка от страна и на доктора. Тук би следвало всичко това да се изчисти. За момента обаче нито лекари, нито фармацевти са готови да издават и изпълняват електронни рецепти. Трябва да се адаптира това, което е заложено в въпросната наредба, каквото е направено от екипа на информационно обслужване. Нашите софтуерни доставчици, като ние сме заявили никакво желаеме, за да бъде улеснена нашата работа. На този етап са повече неяснотите, но с надежда, че всяка една новост така по-бавно се внедрява. Смятам, че ще се внедрят нещата и ще се случат. На първи етап най-вероятно няма да са всички аптеки, защото това зависи от софтуерните разработчици на съответните аптеки, но когато ще дадем необходимото време да се включат всички аптеки. Поне до края на май следващата година паралелно ще се издават хартиени и електронни рецепти. Електронната рецепта е потребност на пациентите, потребност и за лекарите. Това не е императивно задължение. Ние имаме желание всички рецепти да станат електронни, но трябва и лекарите, и пациентите да разберат тяхното предимство.
Пациентите с електронна рецепта ще трябва да се идентифицират в аптеката с ЕГН. С промените, приети от кабинета, се дава възможност на личните лекари да издават електронни направления за изследвания и прегледи. От началото на декември онлайн се издават само направления за PCR-тест. Кабинетът отпусна днес близо 100 милиона лева за дейността на болниците, в които се лекуват пациенти с COVID-19 и за ремонтни дейности на лечебни заведения. Други 156 милиона лева бяха гласувани за мерки за малките и средни предприятия и 56 милиона за туристическия бранш. Как се разпределят парите, ще разберем от Ирина Цонева. 50 милиона лева ще получат 55 болници в страната, готови да осигурят до 50% от капацитета на леглата си за лечение на COVID-болни. 15 милиона пък се осигуряват за безплатни антигенни тестове, които ще бъдат предоставени на регионалните РЗИ-та. С решение на кабинета от днес бе увеличен с 15 милиона лева и капиталът на най-голямата спешна болница в България – Пирогов. Те ще бъдат за строително-монтажни работи и за закупуване на медицинска апаратура. Благодарение на тези средства ще можем да завършим пълния цикъл на модернизиране. Ще бъдат завършени мултифункционалното спешно отделение, 7 клиники и 17 операционни зали. 15 милиона лева ще получи и болница Света Екатерина. Хеликоптерната площадка, която има отгоре, ще може да се обслужват, разбира се, и болниците в цялото каре, включително и Пирогов, което е най-близо. И с тези пари се създава един спешен център за сърдечно-съдови заболявания. 3,5 милиона лева отиват в Александровска болница, 1 милион в Света Ана във Варна и 450 хиляди лева в Общинската болница в Нова Загора. Така че на въпрос защо само на големите, не, на всички. Или като финал около 100 милиона днес от парите на данъкоплатците ги преразпределяме за болниците. Само за по-съвременно, по-ново, по-добро оборудване, което води до по-добро качество и улесняваме, разбира се, лекарите. Малките и средните предприятия, засегнати от коронакризата, ще бъдат подпомогнати с 150 милиона лева. Приемането на документи за кандидатство на обработката и изплащането на помощта се предвижда да се извършва от Национална агенция по приходите изцяло по електронен път. Заложени са изключително кратки срокове за подаване на проектни предложения 2 седмици и за предоставяне и изплащане в последствие от 1 седмица. Тук и министър на финансите извърши заедно с колегите от НАП огромна работа, за да можем от приходна, както и парламента, от приходна агенция да можем да превърнем и в разплащателна, за да може по най-бързия начин парите да стигат до бенефициентите. Туристическият бранш ще получи 56 милиона лева. Предвид, че предприятията с основен предмет на дейност в сферата на туроператорската и туристическата агентска дейност са малко над 1600, целесообразно е да бъдат частично подпомогнати с безвъзмездна финансова помощ в размер на 4% от оборота им без ДДС за 2019. По тази мярка ще бъдат преведени 51 милиона лева, другите близо 5 милиона за бранша са за подпомагане на чартраните полети. Междувременно от Конфедерацията на българския туристически бизнес поискаха спешна среща с премиера, за да бъдат обсъдени мерките в туризма след 21 декември. България подпомага Северна Македония с безвъзмездна финансова помощ на стойност 579 789 лева. С парите ще бъдат финансирани 7 проекта по линия на официалната помощ за развитие и хуманитарна помощ чрез бюджета на Външно министерство. Споразуменията по първите 4 обекта засягат сферата на здравеопазването, развитието на младежта и гражданското общество. С маски и на Коледа, това е последната препоръка на Световната здравна организация. От днес в няколко европейски държави действат по-строги карантинни мерки. Още за ограниченията, къде са най-тежки и как ги приемат хората в следващата минута. Шумен смях и нездравици тази година в заведенията в Германия няма да има. Те ще отворят врати чак през януари 2021. Мярката е част от почти пълната карантина, която започна днес в страната. 2020. Много тежка година за нас. Преживяхме толкова много неща, които не съм вярвала, че са възможни. Отворени остават само хранителните магазини, аптеките и банките. Бизнесът работи онлайн. Леко облекчаване на мерките ще има в дните около Коледа. Семействата ще могат да приемат само до 4 гости. От пълна карантина Франция премина към вечерен час. От 20 вечерта до 6 на следващата сутрин може да се излиза само по неотложни причини. Живея на 80 метра по-надолу по тази улица. Провериха ме и не ми провървя. Ще ми струва 135 евро. Полицията е непреклонна с мотива, че мерките са обявени преди седмица. Заведенията, кината и театрите във Франция ще останат затворени до 20 януари до година.
Във Великобритания врати отвориха магазините, които не продават стоки от първа необходимост. Собствениците на големи вериги обявиха, че ще работят денонощно, за да отговорят на голямото търсене в навечерието на празниците. По-строги остават мерките в Лондон. Всички заведения в мегаполиса остават затворени. За маски и дистанция, дори и по време на фамилните коледни събирания, прикани Световната здравна организация. Препоръките са празненствата да са на открито по възможност. Извън ковида, предложението на управляващите за прокурор, който да разследва главния прокурор, премина първата бариера. То беше прието на първо четене от правната комисия и влиза в пленарна зала. От прокуратурата представиха пред депутатите отрицателното си становище. Според държавното обвинение и в момента всеки прокурор може да разследва главния прокурор и няма смисъл от създаването на специална фигура по разследването на обвинител номер едно. От БСП критикуваха предложението на управляващите. Според левицата е достатъчно отказите за образуване на разследване срещу главния прокурор да подлежат на съдебен контрол. Управляващите са категорични, че предложението има отговор на препоръките в докладите на Европейската комисия и на обществените очаквания за контрол върху дейността на главния прокурор. Споделеното пътуване няма да се наказва, реши парламентът. Депутатите приеха при повторно обсъждане оспорените с указ от президента промени. Интересен правен казус. Мъж, засечен да шофира по магистрала Тракия със скорост над 230 км в час, не само не плати наложената глоба от 1050 лева, но и осъди пътна полиция да покрие разноските по делото и възнаграждението на адвоката му. Това се случи след като водачът оспори в районния съд в Пловдив издадения му електронен фиш. Нарушението е регистрирано на 19 август миналата година. През октомври бил връчен електронния фиш. Мъжът се усъмнил, доколко той е коректен, защото в деня на пътуването по негови спомени шофирал с не повече от 130 км в час по магистралата семейния автомобил, в който били и децата му. Освен това, според талона на колата, тя не може да развие такава скорост. Потърсил юридическа помощ и атакувал глобата в съда. Основен фактор за решението на магистратите се оказал втори фиш за същото нарушение, издаден от пътна полиция. По време на самото дело от ОДМВР Пловдив обаче представиха електронен фиш, който значително се различава от този, който беше връчен на клиента ми. И като кажа значително се различава, не ставаше въпрос само, както пишат повечето медии, за това, че разликата е от 300-400 метра в мястото на извършване на самото нарушение. По-скоро разликите са още и в размера на наложената глоба, тъй като първоначално на клиента ми бе връчен електронен фиш с глоба от 850 лева, впоследствие глобата се оказа 1050. Имаше промяна и в скоростта, което за нас беше още една индикация, че процесното заснемане е нередно и има някакъв проблем. Драстично е намаляла водата в язовир Цонево заради липсата на валежи. В момента най-големият язовир във Варненска област е пълен едва 33% от капацитета си. Водоемът е резервен вариант за захранване на Варна с питейна вода в случай на воден режим. Всеки месец вода от язовира се подава и към химическите заводи в Девня за осигуряване на производствения процес. Включваме сега Петър Дойкински. Добър вечер. Какво видя на място? Добър вечер. Това, което видях на място и това, което казахте и вие, че застрашително спада нивото на язовир Цонево. Но нека да уточня, че язовирът се използва основно за промишлени нужди и за напояване на земеделски земи. Заради опасността от воден режим по Черноморието, язовир Цонево беше определен като един от алтернативните варианти за снабдяване на Варна с вода за питейно-битови нужди. И както казахме, количеството наистина е спаднало застрашително през последните две години. Всички се надяват през тази зима да има интензивни валежи у сняг, които ще спомогнат за по-бързото увеличаване на нивото на язовира. И още една важна подробност. Всеки месец водоемът губи едно немалко количество от обема си заради изпаренията на водата, които са повече, разбира се, през летните месеци. Колко е в момента наличният обем на язовир Цонево и още важни подробности по темата, вижте в репортажа.
В язовир Цонево в момента има малко над 108 милиона кубични метра вода при общ обем от 330 милиона кубика. В този участък сега има само следи, че някога е имало вода. Ръкавът на язовир Цонево до село Аспарухово е почти пресъхнал. Заради липсата на вода вече изцяло се вижда и потопеният преди повече от 30 години стар мост. Не се виждаш. Лодките минаваха транзит от там. Наистина в този район, в който се намираме в момента, няма почти никакви дъждове и снегове, от където да се пълни язовира. За декември близо 4 милиона кубика вода от язовира се подава към заводите в Девня. В случай на воден режим за Варна, количеството за промишлени нужди ще бъде редуцирано със заповед на Министерството на околната среда и водите. И дори са ги предупредили да са готови и за техен авариен план евентуално да търсят друг водоизточник, защото приоритет е ВИК оператора. От напоителни системи Клон Черно море твърдят, че в случай на водна криза имат техническа готовност веднага да подадат нужното количество вода от язовир Цонево до помпена станция на ВИК за захранването на Варна. За да се използва обаче водата за питейно-битови нужди, е необходимо водното дружество да изгради пречиствателна станция. Демократичната опозиция на Беларус е новият носител на наградата Сахаров за 2020. Преди да получат отличието, представители на Координационния съвет на опозицията се срещнаха с три комисии на Евросъюза, а лидерът Светлана Тихановская се срещна онлайн с журналисти от цял свят. Наградата на името на съветския физик и дисидент Андрей Сахаров се присъжда от 1988 година от Европейския парламент за защита правата на човека и основните свободи. Демократичната опозиция на Беларус приема наградата като стъпка напред в тежката битка. Тя е извънредно важна за нас, не само за мен, но и за целия беларуски народ. Наградата им дава шанса да разберат, че са герои, че тяхната борба е важна не само за страната, но е вдъхновение за целия свят. Целият свят ще види нашата смелост и желание за промяна. 32 000 граждани на Беларус са задържани след изборите през август, заяви Светлана Тихановская. Демократичната опозиция търси подкрепа от Европа за човешките права и срещу насилието. За беларуския народ Европейският съюз има голяма сила, а сега хората се чувстват изоставени. И вече не молим, а настояваме да обърнете повече внимание на Беларус в тези трудни времена. Сега имаме нужда от подкрепа. После ще е късно. Брюксел не признава президентските избори от август и осъди репресиите срещу протестиращите. Тогава Тихановская се изправи в изборната битка срещу Лукашенко. Тази седмица Брюксел ще въведе трети пакет санкции срещу Беларус. Макензи Скот, бившата съпруга на основателя на Амазон Джеф Безос, е дарила над 4 милиарда долара на хранителни банки и фондове за спешна помощ в рамките на 4 месеца. В блога си тя написа, че иска да помогне на американците, които са в затруднено положение заради пандемията. Скот е на 18-то място в списъка на най-богатите хора в света. Тази година състоянието се е увеличило с над 23 милиарда долара и вече се оценява над 60,5 на милиарда долара. По-голямата част от него се дължи на сумата, която и беше изплатена след развода с милиардера Безос. И финала днес определено няма да ви стопли, но пък е красив. За преследвачите на съвършените кадри няма граници, както ще видим сега. Мразовитото време в Сибир не спря ентусиастите за коледни фотосесии заснети навън. В град Иркутск на 4200 км от Москва тези момичета позират за коледни снимки на фона на подходящ декор и са готови дори да свалят палтата си, за да изглеждат по-добре. Температурите в тази част на Русия са около минус 28 градуса. Заради опасността от зараза с коронавирус, фотосесията е на открито, а не в студио. Но това не спира желаещите да се снимат и да се почувстват като в коледна приказка. Лицо очень холодно, руки... Наистина е много студено. Ръцете ми замръзнаха, но красотата иска жертви. Сибирската зима е толкова красива. Искам да уловя момента. Искам хубави кадри. Останете с Надя Обретенова и предаването още от деня. Аз ви пожелавам приятна вечер.